лаборатория на колела от няколко дни обследва северната тангента. С помощта на вълни, георадар отчита дебелината на настилката и основата на пътя. На всеки 3 км се правят проби. Още на първата точка, която беше измерена, уредите показаха само 12 см асфалт. 12 is not much. 12 не е много. I don't know which was the design. Не, не знам кой го е заложил. Трябва да е повече за такъв тип път. Поне 16 до 20 см. Такива проби ще се взимат на още 31 случайно избрани места по тангентата. Ползваме тази камера, за да видим дебелината на асфалта, за да можем да калибрираме радара. Максималното сканиране е до 3 метра, но е много прецизно, особено за горните слоеве на асфалта. В Хърватия имате перфектни пътища. Какво мислите за нашите? Не знам на колко години е дресето, но бавната лента за камионите е в критично състояние. Може би има проблеми с дебелината на слоевете на пътя. Може би е на 6-7 години. Този път ли? Да. Мисля, че му е много рано. Такива щети идват след 10-15 години ползване. Това е детектор на лъжата за асфалт. В общи линии този уред може да покаже истината за състоянието на асфалтовото покритие, за основата на пътя. Това е по един абсолютно така начин, по който няма да има никакви съмнения, и то за целия път. Резултатите от изследването трябва да излязат до месец. За BTV новините, Емил Митев.